Аз съм Симона Кръстева и това е Арт Детектив. Всяка седмица ще си говорим за визуални изкуства, поезия, музика, архитектура, съвременна култура и ролите, които те играят в нашето общество. От актуални новини и вътрешни прозрения до изложби и събития, с помощта на специални гости, Арт Детектив подбира големите истории на света. Присъедини се в търсенето с Арт Детектив.